слънцето. Е, това отгоре, нали, то си плува. Да. Това го махаме. Сега чакаме тук да се отеят семената и всичко, което плува, пак се изхвърля. Пак се изхвърля. Така. Това вече сме готови. Това е готово. Това е хубаво, здраво. Семето и е плътно. Ето, няма нищо да плува. Връщаме го обратно. Ако им останало, го гледаме. Кофата е чиста. Сваляме ги надолу семената. Сега вече ги изтискваме. Така. Завръзвам го тук отгоре пак една връщица. Смъкваме ги пак леко надолу, тук да не става от това. Е така ги разкарваме лекичко. Те ще се съберат надолу. Това нещо, те си има и по това, нали? По цялото нещо да има семена. Това нещо, тук ми е сушилната. Някъде на сянка. Да, закачвам го. И оставаме да съхнат. Да съхнат. Значи утре пак ще ги разкарам семената, защото те са се събрали отдолу. Пак ще ги разкарам нагоре. Докато изсъхнат плътно. Така, да, докато изсъхнат. Даже утре, вече като ги разкарам, те ще полепнат нагоре. Слагам ги, махам ги като вече такова и ги слагам. Е така, те вече са полепнали по това. И така ще ги сложа, да мога да ги разкарам. И това е. Пак си ги връщам отгоре, като го направя. Това е един ден, нали, като седи. Връщам си го отгоре и тук вече седи седмица, две, да изсъхне. Месец може да седи, стига да не го вали, да седи. Като изсъхнат хубаво, разкарам, те пак ще залепнат. Лекичко ги разкарам така и си ги прибирам.